Гости коледари, тръгнали сме чако с нощи, тръгнали сме чако с нощи, в тези дълги тъмни нощи, да ви търси кой къде сте, да ви носим добри вести. Колко шума по полето, толкова спари в чекмежето. Дай Боже! Амин, дружина! Амин! Амин, дружина! Амин! Амин, дружина! Амин! Сега се на този преди да продължим, искаме да ви се извиним за това, защото не сме подготвени. Нямаме нужда апаратура, нужда се дрехи, нужда се калпаци. Решихме тази година за първи път в Виена ние да сме първата коледарска група, която да коледарства всички наши купанари. Ами момчета, ще трябва да ви субсидираме. Браво! Ще трябва да ви субсидираме. Тази година сме начинаещи, но до година ще се справим много по-добре. Ще имаме по-голям репертуар, отколкото тази година и ще сме с подходящи дрехи. Обещаваме го. Под откритие, под откритие. Амин, дружина! Амин! Амин, дружина! Амин! Раз! Макай мома градила коладеле, на две венки две ябълки коладеле. Град градила 3 месеца коладеле, 3 месеца, 3 години коладеле. Да сте живи, да сте здрави коладеле, много здраве на тази креща коладеле. Амин, дружина! Амин! Амин, дружина! Амин! Амин, дружина! Амин! Хайде сега да изпълним това семейство. Събрахме се пред бай Маринови порти, че потръпваме, че полъпваме. Че той излязал сърдит бърдит, че бръкнал дълбоки джубове. Не са сърдеве, не са сърдеве! Отначало. Да е спокойно. Събрахме се пред бай Маринови порти, че потръпваме, че полъпваме. Ние мислихме, че ще излезе някой сърдит бърдит. Той излязал добър човек. Голям дар вид кравай. Кравай пекан, не допекан. Той на момче ти зарекан. Амин, дружа! Амин! Амин, дружа! Амин! Амин, дружа! Амин! Да сте живи. Да мога да по телевизия да се хвана. Чия сте жибари? Браво! Трябва да бъде чиша. Айде, спез. Айде, ясно. Акционера сега на цяла България. Съдейството. Ние сме за здраве. Още един джумбиш да... Кали, че бе, сме? Гледа, че бе. Господине, стани, Господине, че ти да добри гости. Стани, нине, Господине, добри гости, коледари. Стани, нине, Господине, тръгнали сме чако с нощи. Стани, нине, Господине, да ви носим добри вести. Стани, нине, Господине. Дружина, амин! Амин! Дружина, амин! Амин! Дружина, амин! Амин! Хайде сега да спорим молитвата на семейството Василеви. Събрахме се пред бай Митко и порти, че потръпваме, че полъпваме. Ние мислихме, че ще излезе някой сърдит бърдит, но той излязал добър човек. Бракнал дълбоки чугове, че изкарал китка ключове, шимширка поет. Че им залил голям дар вид кравай пекан и допекан, той на момче ти зарекан. Амин, дружина! Амин! Амин, дружина! Амин! Амин, дружина! Амин! Хайде сега момче да спорим на това хубаво момиче песен. Раз! Макай мома градила коладеле, на две веки две ябълки коладеле. Градила 3 месеца коладеле, 3 месеца, 3 години коладеле. Да сте живи, да сте здрави коладеле, много здраве на тази креща коладеле. Дружина, амин! Амин! Дружина, амин! Амин! Дружина, амин! Амин! Хайде сега да спомним молитвата за господин Йордан Шефасов. Събрахме се пред бай Йорданови порти, че потръпваме, че полъпваме. Ние мислихме, че ще излезе някой сърдит бърдит. Но той излязал добър човек. Че бръкнал дълбоки джубове, че изкарал китка ключове, шимширка пое.
Кума, ето, ява с... Му подписване. Запомня с малко красно. Не дей пи Абе, спокойно продължавай. Пекан и до пекан. Ало, Той на хубаво, лапче много ти да река. прича по колоса. Светло се на този. Дружина, амин! Дружина, амин! Дружина, амин! Да са живи и здрави всички! Чувай се, Федо. Чувайте се на този. Обичам вас всичките! Ни то обичаме, ни поте. I love you so much. Дружина, амин! Вано, че бе, ма?